И здравейте, приятели, съм Мостове си и добре дошли в моя канал. Точно така, днес ще правим Q&A или на просто взето на български язик въпроси и отговори. Вие не ме познавате, аз не ви познавам, затова днес ще се запознаем колкото можем. Така, публикувах публикация, в която ви помолих да напишете въпрос. Нека да видим колко коментари събера. И добре, приятели, ето е публикацията. Приятели, задайте ми въпроси, на които искате отговор, ще направя Q&A въпроси. Така, имаме 36 лайка, сложих тази тъпа снимка, не знам що, за да ви изплаша или да ви видите. Добре, приятели, ето ги и въпросите. О, 47 коментари имаме, благодаря ви много на всички, които се включихте, ще се опитам да отговоря на всички коментари. Не знам колко е дълго това видео, съжалявам ако е много дълго. И добре, приятели, време е да започна с първия коментар и той е на Асенов 1213 и негови въпрос е: на колко си и кога мислиш да гръмнеш кола? Така, сега ще отговоря. Аз съм на 21 години, скоро ще правя 22 даже. И кола мисля да гръмнем на над 10 000 абоната, точно така. Направим над 1010 абоната, вече по-нататък ще видим как се разви канала и се надявам да намеря кола, която да взрива. Ама със сигурност ще го направя, обещавам ви. Даже съм измислил нещо много по-добро. Добре, следващия коментар. И добре, приятели, втория коментар е на Божидар 2013 и той пита: ще има ли 500 грама пиратка? Да, братле, ще има 500 грама пиратка, но първо ще имаме 400. Сега сме почти на 7000 абоната, тогава ще има 400 грама. Въпрос номер 3. Street Music 7 е попитал: смяташ ли скоро да имаш деца? Не. Деца? Не ми трябва деца, братле. Още съм млад, искам да си изпълня мечтата с YouTube и чак тогава ще мисля вече за деца. Защото иначе нали знаеш какво трябва да правя? И това лапи цяла нощ ще ревела, човек. Писна ми колко пъти ще реве това лапи, бе. Моля те, стани го погледни. На работа съм утре. За какво се направих деца, не мога да разбера. Та, братли, ето за това не искам още да имам деца. Искам да си почувам и да се спинкам. Добре, следващия въпрос е на Цветан Сираков 2118. Какво работиш? Сега ще покажа, братли. Господине, моля, спрете си, дайте личната карта. Тук нямате право да влизате с оръжие, моля да ви пригледам. Работя охрана в казино. Добре, следващия въпрос. И той е от Hard D69. Братле, ти много добре знаеш, започнах YouTube ето така. Заболявам главата. Какво да правя? Ще започна с YouTube. Да, това е много добра идея. Ще започна с YouTube да снимам клипчета. Общо взето, братле, просто от малък гледам клипчета на други ютубъри и винаги съм искал аз да снимам видеа. И се занимавам вече със сигурно 5-6 години. Съм мъча да стане нещо. Следващия въпрос е горе-долу подобен от Аспект, но на шега ли започна с YouTube? Не е точно на шега, тук що обясних. Просто много време исках да снимам от малък и сега го снимам. Добре, следващия въпрос. Какво мислиш за бойните спортове? Аз много харесвам бойните спортове. По принцип исках бокс да тренирам, обаче в моя град нямаше бокс и не успях да се запиша, тъй че една мечта, която не се осъществила, затова се надявам с YouTube да стане. Един много интересен въпрос. От кога се запали по пиратките? World Games 540 го е публикувал. Братле, точно от нова година. Буквално от нова година, 2024 година, когато започна, аз просто снимах няколко клипчета. Тоест един клип с пиратки, където си взривих туалетната. И си казах, ми харесват пиратките, пък до сега не бях гърмял толкова много пиратки. Единствено тия с малките зеленици съм гърмял през целия си живот. И чак сега започнах да гърмя пиратки, така че всички пиратки са нови за мен. Георги Дичев коментира: би ли направил график за лайфовете? Братле, знам, че ти си ми от модовите един човек, така че да ти кажа честно, не знам точно кога стримам, защото винаги ми е различна програмата, но ще се опитам да направя нещо такова. Тошко долна черта 12 коментира: кога ще направиш отново експеримента с хвърлянето на фойерверка? Много скоро, приятели, ще има ново видео с ракета, така че този път ще ви хареса, надявам се, 100% трябва да ви хареса. Така че очаквайте го, абонирайте се и лайкнете това видео. Въж Терев пита: как започнал с YouTube? Това го отговори вече, и за снимането на видеа, и как мислиш да продължиш? Това е интересно назади. Мисля да продължа, като снимам колкото мога. Каквото мога ще снимам, приятели, колкото мога. Надявам се да ви харесва. Ако не е така, извинявам се, това ми е лимита, просто явно и макса. Така че каквото ви пускам, това ще е, приятели. На макс, колкото мога толкова. Добре, има един въпрос към моята приятел. Кога се запозна твоята приятелка? Хубаво, че няма в стаята, че иначе ще ме би. Горе-долу около вече почти 3 години съм
сме заедно, мисля, че върви добре за сега. Абе, чакай само, хубаво, че го нямаше сега да ми каже, върви добре ли? За сега сме добре, приятели. Ти има ли пак клип, където гърмиш пиратки с бензин? Да, защо да не? Ще има. Сега миналия клип събра даже доста гледане, тъй че благодарен съм, значи може и да има, да. Обаче не знам на колко грама вече ще, защото става много опасно, приятели. Пепи Петров, на колко години си? Отговорих вече на 21 съм, сега март месец, т.е. имам рожден на 8 март, рожден ден, скоро ще правя 22 вече. Анатолий БГ, тренира ли с някакъв спорт като малък? Като малък съм тренирал малък футбол, ама вие видяхте във футболното видео, че изобщо не съм тренирал явно, защото съм направил с 2 леви крака, не знам какво да кажа. Моля ти направи 500 грама, ама под купа да видим какво ще стане. Братле, аз вече направих 200 грама и ти видя, че купата направо се взриви. Тоест тя няма да летни ми се взриви, няма смисъл. Щом на 200 грама се взриви, значи представи се на 500 дори няма да го има. Тъй че няма смисъл да слагам вече купи, защото става и без това опасно за тази работа. Трябва да сложим нещо, например друго, да го взривим по-голямо. Като хладилник, печка, пералня, нещо такова. Кое нещо ти е най-ценно в живота? Мисля, че е семейство, защото без семейство няма как да стане нищо в този живот, тъй че трябва да се подкрепите с вашите семейства. Ако имате, ако нямате, съжалявам, всеки му е писана различна съдба, така че се оправяме както можем. Но семейството. Самуил Руменов пише, само с YouTube ли ми ще се занимаваш? Това ми е мечта. Надявам се до тази година да направя каквото мога и да стана, ако не съм направил тази година поне 20 000 абоната, ще съм много разочарован, така че се мъча на макса и ако успия да ги направя, ще ги направя. Но искам да се занимавам само с YouTube, да. Мечта ми. От колко години с приятелките си ще се жените ли? Сори, ако личен въпрос. Не е личен въпрос, аз вече отговорих 3 години и все още не мислям да се жени. Рано е още. Синковче, 70 мисля, че се казваш приятел и ако им имаш. Как се казва приятелката ти и как се запознахте? Приятелката ми се казва Надя. Запознахме се... Сега ще ви кажа как. Видях, че си много красива. Искаш да станем гаджета? Не стана така, приятел. Всъщност се запознахме чрез приятели. Това е важното, което можеш да знаеш. Чрез приятели видяхме се просто, харесахме се, изринахме 2-3 пъти. И сега вече сме 3 години заедно. Гейминг, груби сам Микалин. Какво е това име, братле? Добре, ще има ли пиратки във вода? Мисля си го и се чудя как да го направя. Мисля да ги сложа в шише, вътре пълно с пясък или с камъни, нещо тежко, което е да може да потъне във водата, иначе не знам как по друг начин мога да го направя. Ако имате идеи, кажете в коментарите. Това е хубав въпрос. Алесандро Илиев пита, коя ще е най-силната ти пиратка, коя ще направиш? Братле, мисля да е към 1 кг, защото все пак материалите са много скъпи тия пиратки. Ще ми излезе към 200 лева да направя 1 кг пиратка. Тъй, че ако искате да ме подкрепите, станете член на канала, може да донейтвате на лайфовете или в коментарите в момента имам бутончик, където може да донейтнете нещо. 1 лев да е пак помага. Сега ще ви покажа, че от последните си клипове почти нищо не съм взел. Вижте само, всички са ограничени. Ето, то се вижда. Ограничено. Всичките ми тези клипове са ограничени. А тези тук, които са с включени, това вече са ми го пуснали след като съм събрал тези гледания. Кое значи, че след тези гледания аз вече почти нищо не съм взел. Тъй, че не знам какво да ви кажа, приятели. Ето вижте, например, от този клип. Ето вижте, от този клип за 300 грамовата пиратка. Вижте, 9000 показвания, 32 стотинки. Как става това нещо? Ай, кажете ми. Всичките тези гледания са вече след като са ми го одобрили клипа. Буквално, т.е. преди да ми го одобрят. И затова имам само 32 стотинки. Иначе ще вземам тук поне 2-3 лева за това видео. Аз плащам на момчетата и да едитва, то направо няма смисъл. Вижте, в момента аз съм на минус от отдавна. Ама какво да направя? Заради вас го правя, приятели. Има интересен въпрос тук. Бил ли си в полицията с 24 часа? Не съм, приятели, и не искам да отивам, защото знам, че там ги бият сигурно. Не искаш да ме видиш как ме бият, нали? За кой искаш да ме бият, братле? Не дей така, моля се, не дей. Не. Тричков пише. Братле, нямам въпрос, ама просто като ти гледах видеята ме кефиш много като човек. Това иска да ти кажа, продължавай с YouTube и скоро си купи по-хубава камера, за да може да ти гледаме видеята с по-хубаво качество. Айде скоро 10 000 абоната, дано. Братле, в момента снимам с Logitech 1080p, това е за компютър камера. Струваше към 100 лева, втора ръка даже. А иначе снимам с телефона си, който е S20 Ultra. Мисля, че снимам хубаво S20 Ultra, не знам, за сега е добре. Според мен снимам хубаво на 4K, не знам. Не знам за коя камера точно говориш, дали за тази на компютъра или телефона, ама така иначе ми трябват нови, да, със сигурност. Обаче просто нямам бюджет, какво да направя? Нямам бюджет и нямам. Това е положението, видяхте. Следващия коментар. Тошко БГ, откъде си, на колко си, как ти почети изпита по кормония? Кога го изкараш, ще има ли 1 кг приятели, колко ни е джипа, бил ли си във Варна? 1000 въпроса в един коментар, браво. Сега ще ги говоря набързо.
Откъде си? От Елхово, близо до Ямбол. На колко си? Казах 21. Как ти почете изпита по Кормони? Добре, да ви кажа честно, добре, щом го взех от първия път. Даже имам и книжка за камион C и там взех всичко от първия път. Сега ще си пускам и за C плюс E. Той е за тир. Вече да карам тир. Кога го изкарам? Преди 2 години за книжката, за кола. Има ли 1 кг приятел? Ще има, да. Колко коня? Джипа 300 коня. Бил ли си във Варна? Никога обаче искам да отида във Варна. Много искам да отида. Георги Ботев пише, само аз виждам, че лицето му е една страна. Мисля, че не е толкова изкривено. Какво ще кажете ви? Тук едно момче пише как ти е хобито. В момента хобито ми е YouTube, братле. Това ми е най-доброто хоби. Георги Тиков. Добре, пише, би ли играл Fortnite на лайф или на клип? Буквално бях изтеглил, пробвах, братле, сече ми компютъра, като ви казах и нов компютър ми трябва. Буквално съм започнал YouTube от нищото. И в момента пак съм на нищото. Но съм благодарен, че поне се разрасна малко канала и вече мога да си говоря с вас. Така че за сега няма да има Fortnite, братле. Моля, направи гейминг канал и качвай на Minecraft. Всъщност, братле, този канал беше гейминг. Обаче, тъй като започнах да качвам такива работи, мисля да направя втори канал, така че ще ви съобщя в следващото видео, че имам специален канал за гейминг. Надявам се да отидете да се абонирате, там ще има само гейминг. Ако искате да ми помогнете, може да се абонирате. Утре ще ви кажа в следващото видео канала, как се казва. Брезата 99-18 циганин си. Не съм циганин, братле, чист натурален българин съм. Вижте ми мускулите. Не съм циганин. Ама, според мен няма значение какви сме, трябва да се обичаме и харесваме каквито сме. Важно е какъв е човека. Може ти да си циганин, обаче да си добър човек. Може аз да съм българин, обаче да съм лош човек, разбираш ли? Всичко зависи от човека. Според мен това какъв си, дали си черен, бял, зелен, кафяв, няма значение. Трябва да си добър човек. Иван Атанасов 1568. Здравей, колега Гърбар. Ако си Гърбар, не знам дали са твои кученцата. Ако има бебета, пиши ми, искам да взема, иначе прави супер идея. Благодаря. Братле, по принцип ходя лятото обаче само. За сега не съм намирал чак толкова. Най-много да съм правил. Най-много 1 кг от всичките си обикаляни. Аз съм обикалял бая. Аз бях в началото за сега. И все още съм научил само едното си куче да търси. Второто и то почва да търси. Иначе всички си кучета са мъжки. Нарочно съм ги взел мъжки, защото не искам да се размножават, братле. Румката 123. Какво мислиш за... братле, всеки има своята ориентация, не знам как да го кажа. На мен не ми пречат, само да не се закачат с мен, нали? Мисъл какъвто и да си, ако се държиш добре с мен, аз се държа добре с тебе. Тъй, че няма значение какъв си. Добре, Роси Веселинова. Брат, много ми кефиш да попадна в видеото и исках да ти питам кога ще правиш 1 кг пиратка. Много си як и много як пример даваш на хората. Продължава същия дух, чао от мен. Чакам още едно яко видео. Чао! Така, братле, 1 кг ще правим със сигурност. И да, във видеото си. Оцели във видеото си вече. Не знам какъв пример давам. Аз просто се забавлявам на видео. Надявам се да споменавам винаги да не правите това, което повтарям. Малко е опасно, вие го знаете това нещо. Особено ако е в грешните ръце. Аз знам къде се пазя и затова го правя. Просто надявам се вие да не го правите без надзор от голям човек. Имаш ли домашен любимец и ако да, какъв е? Имам много странен домашен любимец, който съм сигурен, че някой от вас тук няма, даже повечето от вас. Нека ви го покажа. Това е моят домашен любимец, Бенджи се казва, той е захарна катеричка и е мъжки. Много добре се разбираме с него за сега. Общо взето, може да лети, обаче все още не съм го научил. Искам да свикне хубаво с мени. И така, нека го пипна да видите. Ето, Бенджи се казва. Бенджи от BNTN, кръстене на BNTN. Пламен пише, би ли се занимавал с крипто, валути и инвестор? Да, бих искал и преди съм се занимавал, обаче не се получи много. Бях инвестирал в Dogecoin, такива работи. Биткоин, качваха се, падаха, обаче не знам, спрял съм отдавна вече, не знам. Просто това не е за всеки. И добре, братлета, вече сме на последния коментар и той е от Кръшев. Братле, поздрави от мен и Петър, фенови от Стара Загора. Благодаря ви много, приятели, живи и здрави! Благодаря много, че коментирахте на това видео. Също имаше въпрос, ще направиш 1 кг пиратка. Да, ще направя, братле. Скоро ще, на 10 000 абоната. Така че абонирайте се. Това беше от Q&A-то. Надявам се да съм отговорил на въпроси, които искате. Добре, приятели, благодаря, че гледах това видео. Аз бях много се. Надявам се да ви кефя. Вие ме кефите на 100%, така че довиждане, приятели.